1 по 9 е равно на 0 десетици и 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 единици. 2 по 9 е равно на 1 десетица и 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 единици, т.е. 18. 3 по 9 е равно на 1, 2 десетици и 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 единици, т.е. 27. 4 по 9 е равно на 1, 2, 3 десетици и 1, 2, 3, 4, 5, 6 единици. 36. 5 по 9 е равно на 1, 2, 3, 4 десетици и 1, 2, 3, 4, 5 единици. 45. 6 по 9 е равно на 1, 2, 3, 4, 5 десетици и 1, 2, 3, 4 единици. 54. 7 по 9 е равно на 1, 2, 3, 4, 5, 6 десетици и 1, 2, 3 единици. 63. 8 по 9 е равно на 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 десетици и 1, 2 единици. 72. 9 по 9 е равно на 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 десетици и 1 единица. 81. 10 по 9 е равно на 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 десетици и 0 единици. 90.